Здравейте, боксери, аз съм мистер Мхот и при мен са Бропс и Извънземен. Омага, това дропсове. Ами... Те са пич. Дропс, ами... Драже, бе, бате, драже. Какво искаш? Драже. Без р. Само. Еми, Бобс. Еми... Боб. Като Боб съм аз, Боб. Ти си Боб. Я много Боб. Боб. Да. Я много Боб. И за това. В Бобс. Каза се в Бобс. В Бобс. О, това е много гадно. Ако го чувате, ви боксери, това е една програмка. Това е гадна. Нова шибана. Защото се чува гадно, а те и с това. Не, ти можеш да си го направиш как си иска. Може да направиш, Да, бе, знам. да се чуеш като Парагон Спарко. Да. Верно. Ей то! Да. Да. Така мога да изпиеш. И мога да изпееш, влизам пак аз. Има много бат. Влизам в Майнкрафт. Леко ме лудя. Кой е Букук? Сега какво пак става тука? Са псуваме ли? Сега снимаш ли, бе? Много ясно, че снимам. Какво да не пърди? Мисля, в интерес на истината може и да пръткам така дам. Ама това е друго. Това е друг въпрос. Влизам пак аз. Има много бас. Правя го за гъс. Напри. Аз ли? Пака бас, Нищо. имам много бас. Пея, влизам пак аз. Има много бас. Правя го за вас. И се кефя. Ти си. Оха. Я към... Cool, man. Не. Мама ти е cool. Ей, това е да защо. Твоята майка се казва Пенка, знаеш ли? Пенка Минката. Exacto. Ох. Стига, пич. Ало? Ало. Здравейте ви, бокс. Днеска пърдим. Да. Омага, пати тъпото. Значи V-Box 7, то Бобс ще снима баба си гола. И ти също, ама... Аз казах полицията, че ти ще снимаш баба ти гола, ще снимаш. Баце, нали знаеш, че така ти се приба микрофона? Кой? Еми на тебе, като ползваш тази програма се приба микрофона. Не знам. Да. Аз затова изтрих. Що? Защото се ба микрофона и... Сега, примерно, ако изключиш програмата, няма да те чуваме, може би. Не винаги става, но по принцип няма да те чуваме. Се снимаш ли? Със сигурност снимам! Не съм казал, че ще свършвам епизода, нали? Хубаво. Па защо, бе? Казвай какво имаш да казваш. Казвай целия ви бокс да узнае, аре. Ага. Анки. Анчето. Пенка, знаеш ли я? Знам я. Я го дебеля, знаеш ли го? Кой? Я ли го дебеля? Не го знам. Трябва да запознаеш. Утре. Хубаво. Гад имам време. Ами, утре цял ден съм на компа. Имам време, сериозно. И цял ден ще снимам клипове. Здравейте ви, бокс, аз съм мистер Мхот. Абе, ти си вдлъбнатия, бе. Кой съм аз? Вдлъбнатия. А ти си мистер Ешко. Ешко-бешко,
Здравейте ви, боксери, новия ми профил е Ешкто. Да. Сега Гледайте ще ми, го видя аз. гледайте ми профила. Извънземен. Ето, на извънземен му се прибива микрофона, както му казах. И така. И Да. така... Новия ми профил е ешкобешков.com. Аз ще го видя. Да. Гледай. Ще я гледам. Да се насладиш на красотата. Влизам пак, аз има много бас, правя го за бас и се кефя. Къде пее, къде се очи, бас. Има много бас. Много бас. Добре, хора, сега е 10 часа през нощта. Не, шегувам се, сутрин. Сутрин е. И... 10 часа. Ами не, 11 часа. Почти. Не е сутрин. Добре, на обяд е. Не е обяд. Ме какво е? Да не знам. Базик на себе. Да, и Дропс. Обяд. Дропс иска да яде Бобс. Без ръбе, умен. Бобс иска да яде Бобс. Ще ям боб, после. Да, и ще снима клипове. О, това ще е... Чакам... Де знам каква ще е това, ама... Нямам снимка какво бе. Да, и ще... Не, ме разтиямам. И ще снима. Знаеш. И ще снима. Няма смисъл просто. Има смисъл и ще снима. Затова, че Що са ми? няма да се разправяме повече с него, като му кажа, че ще снима, защото е... Защото... И така. Няма снима, бе. Майстор Тричко! Всичко, Е, всичко, знаеш го то. Майстор Тричко е без всичко, айде. Да. Да, омага, намерих шибан айран. Да му тура в айрана. Да, грабя, да ти го гепали. Така. За кашлица изберете студал. Студал. Ще успокои. Да, верно. Не, предлагайте на какво да стигам. Съобразяйте. Чакай малко е. Ти тя е Сан Андреас. Мултиплеер. Не, 4. Ой, това... Ай, моят компютър не мога да поеме той, бе. Що бе? Голямо е. Не знам, не съм... Колкото голямо. Не, че не съм пробвал просто. Взема да пробвам. Не знам. Предлагайте ми игри. Ако искате да играем Майнкрафт заедно и... Да играем Майнкрафт заедно или примерно GTA мултиплеер, сама пъто. Абе, ако искате да правим нещо, да снимаме клипове или нещо, пишете на лъса и така. Пишете долу коментари, рейтове и само да направим тук 2 врати. Това е от мен. Така. Ето, 2 врати. Довиждане, правите коментари и всичко най-хубаво. Честит 1 март. И... Чао, Вибокс. Чао, да.